Повече от столетие този дъб пази ботаническата градина в София. Засаден е при откриването през 1892 година. В корените му цар Фердинанд I поставя златна монета. Университетската ботаническа градина в София е създадена от първия български професор по ботаника доктор Стефан Георгиев. И докато се разхождаме, наслаждаваме и удивляваме с очите на обикновен посетител на многообразието на растителния свят, приютен в оранжериите и двора, да надигнем биографията на създателя на ботаническата градина. Професор Стефан Георгиев изучава естествени науки в Прага, а след това в Лайпциг ботаника. Завършва обучението си през 1886 година с докторат, който е първата научна работа, написана от българин в областта на ботаниката. През същата 1886 година Стефан Георгиев се завръща в България и насочва своя интерес към южно-българската флора. В периода 1887-1889 година извършва проучвателна дейност по южните склонове на Стара планина, в Родопите и горнотракийската низина, като събира многобройни и ценни материали. Публикува своето проучване под заглавие «Материали по флората на Южна България». При проучванията си открива 330 нови вида растения за южнобългарската флора. През 1889 година е командирован от министъра на народното просвещение в Западните Родопи и Рила за изучаване на растителността. В географско отношение разделя Рила и Родопите на 4 фаунистични пояса. Открива много нови за България и Балканския полуостров растения, както и алпийска роза, растение характерно само за алпийския пояс на планините в Европа. За експедициите си по Рила и Родопите Стефан Георгиев разказва в труда си «Родопите и Рилската планина и нихната растителност». 16 август 1889 година. Село Мала църква, Рилски манастир. Минах по обикновения път през Кобилино бранище. Небето беше облачно. Гъсти мъгли бяха се надвесили почти над самото село. Надявайки се за по-благоприятно време, аз се реших с един сигурен водач да вървя напред. Край селото вече беше захванал да цъфти мразовецът. – 17 август 1889 година. Рилски манастир. Всички върхове около манастира са скрити в облаци и постоянно вали дъжд. След обед ходихме на постницата и оттам се качвах на скалистите ближни склонове. Събрах доста редки растения, но дъждът все повече се увеличаваше. Между облаците се виждаше, че Попова шапка, Елени връх и други съседни върхове са се покрили с нов сняг. 18 август 1889 година. Рилски манастир, Самоков. В този ден температурата още повече от вчера се понизи. Това ме принуди вече да се връщам в София. Понеже на изсушените още растения бях оставил в Самоков, трябваше назад да се връщам през Кобилино бранище. Каква бърза и редка промяна! Тук, по вечно зелените лятно време алпийски морави, преди 2 деня събирах гиздавите азурни тинтеви и огнено-червения планински калеж. Аз се очудвах кое по-напред да събирам и кое да разглеждам, а сега снегът под нас засегаше до колене.
Една от най-романтичните истории от тези експедиции е откриването на Венерината пантовка. Както често се случва, това става случайно, когато двама студенти се залутали край Бачковския манастир. Двамата се връщат с закъснение при останалите, носейки в ръцете си чудно цвете. Професорът го разпознава като Венерина пантовка. Видът е в червената книга на България със статут критично застрашен. Приносът на професор Стефан Георгиев за българската наука и ботаника е огромен. Освен че е автор на първия научен труд, написан от българин в областта на ботаниката и създател на Университетската ботаническа градина, той е откривател на 520 нови видове растения за България. 50 000 са растенията, събрани от него в хербарии. В самата ботаническа градина са засадени 6000 дървета и храсти, а в оранжериите 3500 растения от различни физико-географски пояси.